Да бях само фенки, брат. Мина година и половина от последната ми такава промяна, но днес е деня, в който аз отново ще стана рус за известно време. Сега, не знам дали ще остана рус, защото не съм сигурен колко ще се харесам, но при много време бях направил едно стори, в което си избирам трима мръснари, които да посетя. Едното беше Наоби, тогава после бях отишъл от Наоби, второто беше Headhunters и трето беше при Костадин, който не е точно мръснар, а е фризьор, който много добре занимава с бодисване на коси. Та, той беше втория избор след Наоби, но тогава беше зает и не можах да го посетя. Това днеска, най-накрая няколко месеца по-късно, говорим 4-5-6 месеца по-късно, аз ще го пусна, но аз в момента съм в Аванти, защото е много гладен и стръснем за яране. Добре, явно в Аванти няма абсолютно нищо адекватно за яране, освен сладки работи и алкохол. Взехме си един монстър, това ми е любимия монстър, още от Барселона, това ми е любимият монстър. Ултра фиеста манго, без захар, много е добро. И ще питам дали не е на камера, просто да си поръчам някаква храна от Хепи в студиото. Предполагам, че няма да промотаваш и задавам да се ям, защото просто предпочитам да ям качествена храна. Но да, легенди, абонирайте за канал, го имаме 300 000 последователи. Харесайте клипа задължително и коментирайте. За да убиеме, за да унищожиме алгоритъм. Легенди ви сега, това! Знаете кой не мисля, че има нужда от представяне, може да се представя за хората, които нямат идея, защото имам много странна аудитория. Здравейте на всички, странната аудитория на Диан. Аз съм Костадин Колев, по-известен като фризьора от TikTok или онзи от TikTok. или фризьора на всички известни. Или пък така, да. Гледам да не го казвам аз, за да пазя така скромност. Еми, вижте, аз съм го казал, всичко е наред. Много си висок, а малко мъл... Да, кадрирали. А, супер. А, нали? Да. Клека малко така... така, той днес ще ми направи малко по-интересна прическа, но това ще го обсъдим след малко. Не ти кажа нещо, тук що ми дойде храната от Хепи. Да, така, има ли проблем? 10 минути, чакаш 10 минути. Не, няма никакъв проблем, даже ще послужам човек преди теб. Уникално, перфектно, дори ще ям такова. Легенди, виждате неговия Instagram профил някъде тук и TikTok профил. Вижте го, може да го последвате в Instagram, TikTok, да гледат негово съдържание и после да видим какво той ще ми измисли на мен, защото аз като съм рус, обаче той каза не, не само рус. Така че ще ви кажа, че аз съм огромен фен на Хепи. Не знам как Хепи още не ме спонсорират, но като ги използвам толкова много и само ги ям на видеа, нормално да не ме спонсорират, защото им правя най-ефтината безплатна реклама на света. Но току-що гледам си порцията, аз имам чувство, че съм много разочарован. Това не изглежда като стандартна порция, която по принцип получавам в ресторант Хепи. Не се опитвайте да шмекерите на доставките, защото това е по-малко нормално. Про инфлуенсър забрави да си снима интеграцията, която трябваше да бъде за това видео, затова си снима устата, за да не видим резултата, който Костадин е постигнал, но ако до края на декември сте се възползвали от оферта на Бетана, вземете 100% бонус до 1500 лева и 150 безплатни врътки. Може вече да го направите до края на януари. Коледният календар приключи, но е, почти ежедневно има допълнителни бонуси, които се регистрирате с промокод Фрейза и направите първият си депозит. Линк ще намерите долу в описанието. Легенди! Най-накрая седнахме тук с него. Така, какво искаш да направиш, освен нот? Мисля, каза, че искаш някаква нотка да сложим, нещо друго. Да, аз първо това, което искам да ти предложа, не искаш ли да се изненадаш от визията си? А, изцяло си изненадаш! Изцяло да се изненадаш, както и да изненадаме и твоите зрители, защото смятам, че добре. Ако има такъв съспенс, би било много яко, но... Не, айде, правим го. Аз съм от тия хора, смисля, че един да даде, ако не ми хареса, просто ще си обръста косата. Нямам такъв случай, така че вярвам, че ще се харесаш. Освен това, специфичното, което е при мен, е, че хората наистина му се доверяват масово. Пълно доверие ти имам. А и най-вече, фризьорството е професия, която не е само да те пострижа в общо. Да. Аз трябва да те усетя като човек какъв си, какво би бил склонен. И именно точно това правя аз. Моите клиенти не са от типа, които идват и ми казват това тук, така. Perfect. Те ми казват прави каквото искаш, защото смятат, че ги виждам най-добре, а и до сега не съм се изложил. Еми, хората ще чакат да знаят. Именно. Смисля, че когато работиш с хора, които са някои в интернет, то това е, че ако си изложиш, всички ще разберат. Да. Така че легенди явно. Нали, истината е, че дори аз в момента не виждам нищо от телефона е пред мен, а за телефон има огледал. И буквално нищо от нещо, което виждаме брадата си в момента, така че не само ще бъде изненада за мен, аз буквално не виждам нищо, вие виждате повече от мен. Така че. Започваме. Бай-бай, много е кеф този ви кът дет правиш на хората. Искам от това. Това е нещо, което примерно искам, защото не съм бил, мисля. By the way, окей, разкрихме малко част от така, новата прическа, която ще направим. Но, повярвайте ми, V-фейда или триъгълния фейд ще е най-малкото нещо, което ще направим върху твоята глава. Yeah. А ти освен косата, брада, пипаш ли? Не. Добре. Значи, хора, разберете, между фризьорство и браснарство има огромна разлика. Аз съм фризьор с барбарски умения,
но пък спирам до едно положение, за да не влизам в тяхната работа и затова не правя бради. Значи добре, че си оформих брадата. Да. Значи хубавото при мен е, че аз изключително лесно се харесвам и нещо, което съм забелязал, с колкото и лични коси съм бил, всичко ми отива, колкото и тъпо да звучи това. Така че съм убеден, че края на деня пак ще се харесвам. А също пък и... Имам правоугълна на глава, това е помага много. Мисля, че... Имаш правилен черен. Да, това са ми го казали много хора. Имаш ли много фенки, които ти досаждат? Да бях само фенки, брат. Е, защо бе, нека да има от всичко. Да бе, не, то, аз казвам, че те просто досаждат, не че ги ентертейнвам, но има от всичко. Но истината е, че наскоро имам чувство, че съм или се говори за мен в гей средите или не знам, но просто имах един инфлъкс от мъже, които направо ме нападнаха, май така мега много и такива. Визабли гей. Мъже, които си имат погащи и изглеждат здрави и имат онази визия. So, да, не стрейт да. Визията. Аха. Да, не стрейт визията, да. Ето са малко по-биг бойс. Иначе да, определено има фенки човек. Но имам чувство, че повечето от тях се срамно. Мисля, че наживо много повече ме закачат, отколкото в чат. Но отивам в екзе и там е през на всяка втора крачка. Но това смятам, че е нормално, защото имам чувство, че живеем време, в което, за съжаление, много ретарди мъже споделят лични чатове онлайн. И да. Повечето момичета се притесняват това да пишете някой, който е известен, само защото веднага ще се коментира и това е истина. И аз приемам това изобщо не го съпортвам, дори не съм сигурен защо хората го правят. Но наживо е много повече. Знам, между другото, факт е, защото аз съм и като отида в екзе, се случват такива неща. Даже последния път, в който отидох в екзе, толкова се напих, че бях отвлечен от една мацка. Oh, shit! Yeah. Както знаете, аз съм на другия бряг. Предпочитанията са ми други. Но въпреки всичко, егото си иска неговата храна. Абе, яко си е, яко си е. Яко е течещ егото, смисъл. Да. Каквото и да си говорим е готино. Ами тебе? Наляво надясно спират и те хората. А да, не мога да се оплача от внимание, със сигурност има такова върху мене. Кефа се, разбира се, понякога малко ми е стресово, защото случвало се сигурно и на тебе. Малки деца като почнат да те преследват с часове наред се и да вървят след тебе. И не се престрашава така, ти извиняй, може да се снима, но кива кола след тебе. Честно отказано, колкото трябва да звучи, няма толкова много деца, които мен да ме стрелят. Но аз не ходи на места, на където има много деца, така че не съм сигурен дали това е обективното ми мнение или не. Но просто избягвам молове, избягвам паркове, избягвам тия места, на където може да има деца. Но като цяло повече ме спират големи хора. Защото аз, нали, освен YouTube съдържанието, което правя, имам подкаст, който беше 15 дни на първо място в България за всички подкасти, Apple подкаст, в Spotify беше на първо място. И говоря много за бизнес и личностно развитие и по-големите мъже също много ме спират и това, реално това мен ме радва повече. Аз със сигурност, аз много е готино. Аз го разбирам това, но една платформа като TikTok, откъдето реално така доста изявява моята работа. Да. Не, има единствено много... TikTok е по-подрастващата аудитория. Именно. Но въпреки всичко искам да разбия мита, в който хората си мислят, че единствено, че в TikTok са единствено само малки деца. Не е вярно. Не, хора, повярвайте ми, не са само малки деца. Изобщо не са само малки деца. Просто имам чувство, че тъй като така започна името на TikTok, мисля, че платформата, в която има най-много деца, и с времето тя се разви, изобщо няма деца, защото ако гледаш правилното съдържание, така и ще ти излиза само готино съдържание. Абсолютно. В TikTok на мен ми излиза само неща, свързани с бизнес, травелинг и почивки. Да. Изобщо не ми излиза трендове, танци и деца, които приема малките биха гледали, това, защото просто не обръщам внимание на това. Но тъй като вече има такава стигма, че само децата използват TikTok, според мен е просто големите ги е срам да кажат, че го използват повече. Да. Факт е. Но не разбирам защо. Еми, кога? Дълга тема и дълбока. Его, което може да бъде преглътнато, I guess. Явно. Има ли си хора, които са искри да им оправяш брадата, независимо, че си им казал, че не правиш? О, да, имам хора, които дори са ми редовни клиенти и въпреки това ме моля да им оправям брадата. Но когато имам обяснение, че това за мен е някак леко обидно, така, възпират се от това. Обидно просто защото съм учил твърде много години, съм давал за моята професия да се развива в нея като професионалист, да ме карат да... Правиш брада. Да. Просто, както аз обичам да казвам, за всяка професия си има професионалисти. Абсолютно, аз не съм професионалист в брадите и не искам да... Има много лоша стигма в България, че всеки се опитва да знае много различни умения, но не става професионалист в нито едно от тях. На английски самата подговорка е Jack of all trades, but a master of none. Mm-hmm. И аз, примерно, когато работя от бизнес гледна точка с хора, си казвам, добре, всички знаем как да правим неща, но нека всеки кой си е професионалист в неговата сфера да не се бърка на другите, защото половинчатото мнение не е добро мнение. Именно. Остави хората си имаш работа.
Именно и затова се трябва да много барбари, които барбари по принцип са професионализирани в това да правят бради. Първоначалната идея на браснария е именно това. Да не да се занимава с коси, не да ти обръсне скалпа с браснача и после и врата с браснача и после тук работата става с едно ти изниква брада, а не коса. И да правят някакви абсурдни, понеже не могат да прелеят, примерно, дългата част къста, стават едни абсурдни черти, едни глъбнати. Така че съветвам всички барбари, които не са много вещи в занаята си, ако искат да се занимават коси, ами нека изкарат един фризьорски курс, за да имат най-малкото представа за пропорции на черепа. Да. Аз реално в барбарите в България само от два барбара мога да кажа, че съм изключително доволен и това са Nalby и Headhunters. Защото те там отнемат, мисля, че много време инвестират в косите, особено в Headhunters повече от Nalby от към техника и време. Там 90 минути е по стрижката, като 60 минути е коса и 30 минути е брадата. И за косата actually влагат много време. Да. И според мен там хората имат малко повече умея. Nalby е малко по-късо, но там са много добри също. Но на всеки друг барбар, който съм бил, както ти сега ме посрещна и каза, че имам някакви вдобнотини. Да, ето например, тук ето това нещо. Аз не го виждам, те го виждат. Ето това нещо е толкова късо сравнение с това и с това, че се получава една лека вдобнотинка тук, която за твоя прав косъм е доста очевиден. Очевидна тази вдобнотина. Така че сега ще поправим и леко нещата отгоре и ще стане значително по-добре. Милегени, вие знаете при кой барбар съм бил последно, тъй като това е последното ми видео, така че ето ви фидбек от професионалист. Като аз това не го забелязвам. И често казвам, не мисля, че и повечето консуматори и клиенти биха го забелязали. Знаеш ли, напротив, хората го забелязват, но го забелязват, когато вече имат съпоставка, когато вече имат какво да съпоставят. Примерно, аз сега ще направя, да речем, перфектно. Да, ще направя перфектно. И другия път, когато отидеш на фризьор и той е на барбар, и той примерно ти направи по стрижката, но тогава вече ще имаш съпоставката за това, кое наистина е добре и кое е окей. Аз в Тайланд видях един, аз си бях споделил този барбар, на който съм ходил за 160 лева. Там беше да шит, защото всеки друг барбар, който ходех, просто не изгледаше да сем. Те там човек с една ножичка, косъм по косъм, ми оправяха всичко на косата човек. Mm-hmm. Толкова старание, толкова всичко и никъде не съм го виждал това. Но там аз нарочно, защото за поредицата просто иска да намеря the highest top end барбар, който Банков предлага и... Като експериенс с човек, уникално е. Просто като аз като човек, който обичам да бъда пипнат, трябва да дам си 300 лева на всеки месец човек за барбар, това просто ми звучи непосилно за сегашното ми финансово състояние. Да? Някой ден може би, изобщо не ме бърка, защото външният вид ти е 80% от това, което хората виждат преди да те опознаят, особено за нашата професия, абсолютно, социалните медии. Обаче за момент са по-обе 7 от 10, отколкото 10 от 10, ама 300 лева на месец. Да, само че това 300 лева къде? В Непал? В Тайланд. Тук не забравяме, че стандартът е съвсем друг. Да. Ти ако изкарваш тяхните, ако работиш тяхна работа, когато да. Стандартът им крива, що погледаме? Що не? Да, то там е малко особено, защото няма middle class там. Там или са много богати или много бедни. Случай, там бях на барбар за 160 лева като high end и съм бил и на барбар за 8 лева в ресторант. Така че има двете крайности. Да. Но един от най-интересните барбари, на които бях в Тайланд, беше в Уичо, защото там е напълно легално. И просто бях на остров Ко Самуи. Това звучи много яко. Много яко. Защото влизаш в Ко Самуи, имаш си на остров Ко Самуи, там цъкнах най-5 стар барбара. И той е много голямо като студио и от лявата страна имаш бар, на който продават едно 90 вида трева. От другата страна на студиото имаш два фризьорски салона, където са на двама братя, които си го направи тотално различно и е много кул. Току-що ме вдъхнови. Да. И много е готино, там беше много интересно, но като цяло Тайланд е интересен, извън Европа е. Там всичко е различно. А ти като фризьор, какво ти прави впечатление в други фризори в България? Че аз не мисля, че фризорите в България, поне в мое мнение, изпъхват толкова много спрямо барбарите, защото просто живеем в държава, в която не се оценят. Аз специално мога да говоря първо за себе си относно тази гледна точка и смятам, че моите клиенти също са ми го и засвидетелствали през годините. Се откроявам определено от барбарите, откроявам се определено и от много мои колеги. Ма това, защото правиш модерно съдържание и се опитваш да разчупиш собствената си професия. Най-вече се разумно. Да. Не стоиш до една бариер и скаш... Аз съм най-добрия, да. Край, не мога повече да уча. Не, напротив, в фризьорството е едно безкрайно учене. Творческа работа, която изисква усъвършенстване постоянно. Най-малкото излизат постоянно и нови неща.
които хората искат да търсят. И наречем пък много фризьори не умеят да правят фейк. Да, наистина, да, човек... Абсурдни истории съм виждал от фризьори, човек... които се водят добри. Майка ми има някакъв един фризьор, на който ходи, който отидох при него. И това беше при време, но още бях по-малко на 22-те. И пича ми направи най-лошия фейк на света. Смисля, че то просто си лечеше линиите. За това в началото започнах с изречението. Аз съм фризьор с барбарски умения. Да, да. А добре, барбарските умения отделно ли си ги учил от фризурата? Ами не, в интересна истината аз съм изкарал безброй много обучения, безброй много курсове. В един момент, когато имаш тази основа, само докато видиш нещо, можеш да го разбереш и да го приобщиш в твоята работа. Yeah. Това е много яко. Mm-hmm. Но така е с повечето умения, които са горе-долу в една сфера, нали? Да. Когато имаш просто actually професионални умения и ти е лесно да разпознаеш другите качества. Така е. Аз реално умея и да гримирам, но никога не бих нарекал себе си гримьор, защото аз съм фризьор. Yeah. Но със сигурност мога да направя от мъж една красива жена. Про! Абе, by way, мисля, че ти беше един от първите образи в България, които имаха татуировки по врата. Как това, има ли някакъв ефект върху живота ти, са негативен? Защото аз отскоро имам, вече примерно 3-2-3 месеца. Много чу отива. Много ме кефи, човек. Значи, чаках супер много, 2 години съм го мислил, аз вече имам по ръцете, не викам. Да. Добре, 25 съм видял се, занимавам се с бизнес, занимавам се с маркетинг, занимавам се с онлайн професии. Няма да работя от 9 до 5 или ако работя от 9 до 5, някога няма да бъде нещо, което ще... Няма за доктор. Да, обвист. Ели си го цъкнах това на врата и очаквах да имам повече лошо мнение за мен от различни институции. Никога не ми се е случило някой да ме гледа странно или поне да се усеща само някой ме гледа обир за татуировка. Интересна истината, когато едно нещо е направено естетично. И е красиво. И е красиво, разбира се, че хората няма да погледнат в първия момент на тебе. Да. Те ще те погледнат. Ще те погледнат. Определено, не, определено хваща очи. Да. Където и да отидеш, ще те гледат право във врата. Да. Първоначално. Да. Абсолютно. Но въпреки всичко, има все още една стигма. Има. И мога да изразява върху кое. Примерно, мен полицай, като ме видят, от един километър ме спират. О, за проверка. О, ти говориш ми на мен. Това е заради тази. Аз съм и с брада, да. И съм 1,90. И просто като имам и по ръцете, където и да има някаква мини акция. Именно. Веднага. Където и да съм на центъра и просто веднага. Толкова често ми се чува да ме спират полицай, да ме питат за документи. Не са ме обескирали или търсили. Но мен, просто... Мен. Сериозно? Да. О, шит. Пърни им ли трябва някаква акция за да те предпочитат? Не, когато им изглеждаш съмнително, по закон имат право да те пребъркат. И може би явно да съм имал толкова лошка съмнение. Да, и аз за един ден беше ми се случило два пъти да ме спрат и то без голяма разлика помежду си. Искам да ти кажа, вече втория път като ме спряха, добре, не, толкова криминален е изглежда. Ето, преди да си отвориш устата и да правиш някой сварък facial expression, сигурно всички им изглеждаме еднакво. Да, най-вероятно. Не ги виня. Защото има и много от хора, които си тегави. Да. Единствено, баба ми казва, че Господ не обича татуировки. Нашите, цялото ми семейство е супер набожни. Моята баба също. Обаче никога през живота се не са се опитали да ми наложат християнство. Никога. Аз си спомням още от малък, някакъв 5-6, всички обикаляха църквите и ходяха по дъра, аз сега не искам. Mm-hmm. И никога не се опитаха човек. И нашето цялото ми семейство, да, аз не мога повярвам и за татуировките баща ми мрази, но той ми подари първия татус. Да. Да, беше на. Добре, аз викам тати, искам да си направя татуировка, той не може. Аз ще направя татуировка, независимо дали може или не. Може ли пари и той вика ми, не, искаш си правиш татуировка, спести си сам. И майка ми стои и го гледа, тогава още майка ми живееше в България, тя вече не живее в България. Mm-hmm. Си вика, Димитър, виж са, дали той ще спестя от храна или ще му дадем пари, той ще си направи татуировка, дай поне да му дадем пари. И ми подариха татуировка, независимо, че баща ми е екстра срещу това и е християнин едновременно. Mm-hmm. Опадал съм на готино семейство. Аз се пожелавам на повече подрастващи да имат такива освободени родители, защото когато се чувстваш свободен, може да изразиш себе си по най-добрия начин, а иначе трупаш само някакви комплекси, които са ти насадени по чуждата път. Аз мисля, че дори не е само това, той е според мен опасно, защото когато си по-малък, подрастваш, дори да си на 18, родителите, които прекалено много контролират и спират някой да прави нещо, то се насъбира едно желание, в момента в който се отделиш, идва всичко наведнъж и става много опасно. Защото аз не по-малък, 16 годишен, тогава вече заживях сам. Да. Започнах да излизам, да съм по-свободен, наляво, надясно. И по едно време, като си 18-19, вече ти омръзнали тези неща и си гледаш живота малко по-насериозно. А другите ми връзници завършват даскала на 19 и те първо откриват света и до 22 го пропилят и аз вече бях на... А вече съм ги минал тия реалити, защото нашите бяха кул. Да. И да, така си смятам, че
родителите трябва малко по да се светнат и да се отпуснат, вместо да контролират прекалено много, защото ще постигнат обратен ефект. Ще дам един кратък пример със себе си. Да е жива и здрава моята майка, която аз се занимавам с фризьорство от 13 годишен. Което се сещаш, че е една детска ранна възраст. А ти откъде си? От родно съм, от Стара Загора. А, и баба ми. Да, имаме родини там. Яко. Найс. Да, започнах на 13 годишна възраст и майка ми знаеше, че винаги това съм искал да бъда фризьор. И условието единственото беше да ходя на училище и в свободното си време да ходя в салона, за да се обучавам. Яко. Така че, ако майка ми не беше ми разрешила на 13 години да почна да развивам себе си, ами на ден днешен нямаше да съм това, което съм сега. Така че съм ми благодарен. Особено децата попиват толкова повече знания, че сигурно като малък си имал доста повече умея, отколкото хора, които са големи. Абсолютно. И те първо започват. Аз на 17 години вече имах мой фризьорски салон Стара Загора. God damn! Който беше супер успешен. Но фризьорски салон, но просто Стара Загора ми стана рязко твърде малка. Да. И избягах. Добре си направил. А той още ли си активен и имаш някой там на работа или си го затворил? Затворих го салона, но преди да се затвори този салон, го подарих на двама мои ученика. Аз тогава и почнах и да обучавам. Яко. И понеже не исках просто да толкова много влог за няма нищо и го подарих, но пък те не успяха да си го разделят и в ден днешен два салона в Стара Загора, които се казват Benediction. Да, бе! Не знаят, Benediction е моя псевдоним, моя драг псевдоним. Дженифър Benediction. Дженифър Benediction, приятно. Да, и сега има два салона в Стара Загора, които се казват Benediction. Е, добре, ако някой се отиде в правилния и обърка лошо с него. Един се казва Benediction Moda Bar, а другия е Benediction, House Benediction. Или Benediction House. Но не са мои салони, хора. Е, бе, така да ти използват името, не е ли малко? Ами те са ми близки, или поне ми бяха. Да. Не, все още са ми близки. Хора, с които си имал добро минало, може да контактуваш с тях, но това означава, че... Именно, и го давам с драго сърце. Яко. Да прославят името ми. А твоя салон с хапа Benediction ли се казва тук? Не, моя салон в момента се казва е... Всъщност не искам да кажа адреса и как се казва салон, защото не искам да ми идват всяка хора. Аха, това е да си толкова успешен в професията си, имаш достатъчно работа, че да не искаш още. Това го пожелавам на всеки. Благодаря, и аз го пожелавам на тези, които искат да наистина станат някои. То ще му остава Инстаграма и вече може да си. То в Инстаграма не ти пише адрес, има само телефон. Има телефон служебен, на който хората могат в работно време да се обадят, ако имат желание да ги разнообразим. Защото аз нали търсех адрес, това ще ти пише, бяха... Не, няма никъде да намериш адреса на салона, освен нямаш част при мен. Тогава ти го давам лично. Яко. Да. Как започна да работиш с толкова по-известни хора или просто натурално хората да дойдат при теб? Натурално, съвсем натурално се получи това, за което аз съм изключително благодарен и на съдбата, и на хората, които вярват в мен. И така нататък, но да, никога не съм се стремял аз да правя известни личности. Просто се появи. Просто извъзваме то, то като имаш добри резултати, хората искат добри резултати. Именно. Ще си дойдат. И най-якото което е, че тези популярни хора могат да се постижат при който си поискат, но след като ги направя веднъж аз и просто не си да забравя да ходят някъде друга. Имам изпълнители, които са всяка вечер на участие, и когато аз нямам възможност да ги пострижа, защото все пак са изпълнители, звезди и се сещат последния момент за час. Както и аз, бил, моя график е препълнен. И когато нямам възможност, се слагат просто шапки. Дори ето, например, Вирго, последната му песен Диаманти ни сълзи. Той беше с шапка през цялото видео. Именно, защото не можах да доварна. Често ли те fly outfit за пострижки? Да. Това е много яко. Да, аз съм много изкефен, защото реално аз съм творец, обичам да творя, обаче имам нужда и от разнообразието. Имам, когато излезна извън салона, за да правя нещо, да снимам клипове и така нататък, това за мен е много добре, защото рефрешвам се. Рефрешваш се. Ние малко по-рано обсъдихме, че аз ще ходя в Тайланд за 6 месеца и кана и приятели, инфлуенсъри на гост. Така че ето, както обичаш промяна и fly outfit, от, ти оказвам, от 1 до февруари, до 20 февруари ми е дупка без гости. Добре, ще го имам предвид. Имай го предвид, представаш ли, аз
живея в една, мисля, комплекс, в който живееш е в една джунгла. Аха! Знаеш колко яко би станало да ме пусти в джунгла, брат? О, да! О, да би било супер fucking cool! Даже бих си купил от тези асетени калачета, с които... А, много фенси, представих цялата картинка. Напълно, беше га, аз там съм планирал, защото 3 месеца не бях, ти вече знаеш, в Банкок. Да. Идеята е сега в Пукет, тъй като отивам напълно сам. Да не съм сам. Nice. И ще бъде много cool, защото вече са ми потвърдили 7 човека и то всички са за по 2 седмици, защото толкова позволява виза on arrival. Така че, ако ти се идва и ако такова, имам 2 спални, де факто, така че дата винаги е free за гост, това съм го планирал и съм... Много ти благодаря за поканата, наистина, ще е cool. Мило. Пак аз съм човек, който много обича да разнообразява, както ви казах, така че, знае ли се, очаквайте. Ще разберем в YouTube. Почваме да мажем. Легенди, явно вече те мажем, де факто това означава, че ще се изрусяваме. Да, точно. God damn. Знаеш, че веднъж се опитах си изруса сам брадата. Беше много болезнено и лошо. И бях рус тогава и брата ми изглеждаше много зле и затова станах рижав. Сега ще покажа една снимка, човек. Защото идеята беше да се направя бял коса и бяла брада, за да косплейвам The Witcher. Да, не се получи. И трябваше да стана рижав и тогава бях още не се занимавах с YouTube. Точно преди да започна занимавам, но Легенди ще извадя скриншот и Яни ще го сложи и завидите какво означава рижав Деян коса и брада. Такава ситуация не съм бил от година и половина с щипане и мазане, но добре си взех лаптопа, за да се ентертейнвам. Докато това... Колко време трябва да носи това сега? Час? Минимум. Минимум? Минимум. Уникално. Реално беше си имам работа. Трябва да се занимавам с 2 рекламни кампании на Iced Out, които организирах и снимах оня ден, така че 2 steps ahead. Чувствам се като една истинска готвачка. Уникално. На училищните слова. Нали? Да, нали? Предлагаш Боб. Супер е. Е, сега съм на... Искате ли нещо за яра, легендарния Боб, тука ли сте? Час и 15 минути вече минаха от моето изрусяване. И той каза, че нещо жълте. Още малко трябва. Може да видите процесът. Не е много приятно, вече ми щипа на скалпа, но малко 1-2-3 часа щипане на скалпа, срещу това да имаш 2 седмици готина прическа. Повече от 2 седмици ще е готината ти прическа. Да, ама корените. Ама корените като израснат също стои много яко. Плюс това, ако се, като се направи така, както ще го направим след малко, ще видиш, че като израснат корените, даже още повече ще таке. Казва си, бро. So, аз нямам идея какво ще ни прави, той каза, че няма да е само руст, така че сега ще разберем. Сега защо топлиме реално? За ти е по-комфортно. Уникално. Стане по-бързо. Да, ще стане по-бързо, защото обесветителят, приятели, действа с температурата. Тоест, колкото му е по-топло, толкова по-бързо изсветлява. Ясно. И реално, за това не се дава да се излиза навънка, защото рязката смяна на температурата спира действието. Добре, че не съм пушач. Време е за миене. И той каза, че ще ме боли, защото ми е изнежен скалпа. Това е сладка болка, така би го нарекал още. Уникално, да. Ох, ох, хладно. Yes, yes! Дай на края малко хлад. Той е... Той е жълт. Но е жълто, защото е мокро. Аха. Реално не е толкова. Но реално изобщо не е чак толкова жълто. Дори изобщо не е чак толкова жълто. Яко. Но скалпа ми е много червен. Е, скалпа, все пак това си е сериозна химия. И това е защитна реакция на скалпата. Яко, малко промяна в визията. А добре, още ме държиш наведение за цвят? Да, все още няма да кажа, така че останете до края на видеото, скъп приятели, за да видите вашия любим Диан. Готов? Аааа, искам и аз да знам вече какво. Значи в момента той ми прави нещо, ама не мога ви покажа какво, защото той дори не искате да разбирам и аз какво е. Но каза да стоя на едно място много внимателно и не трябва да мърдам от тази позиция. Легенди! Момента на истината! Таааа! Fuck yeah, брат! Шибан аниме керактер! Много яко, брат! Значи, едва съм се сдържал да не влогвам по време на всичко, защото той ми каза спри, трябва да покажем големия резултат. Но! Нека той са обясни какво ме накосат. Веднага обяснявам, искаш ли да покажа да, отзад ефектите, които направихме сега на камерата. А, вижда се лилавото, екстра. Това, което направихме е един перлено рус цвят след сериозното обесветяване и както виждате, направихме един мъжкарски акцент, който е леко лилав, в унисон разбира се с основния цвят. Фейда е триъгълен, от тази страна се прилива от бяло към по-сивкавите оттенъци. И разбира се, стайлинга е много важен, така че
хора. Това е това, което как много пише просто на дори на този аниме керактер, просто без бретона, просто нагоре. Супер кул cool човек. Много е кефи. Както знаете, аз обичам цветни коси, не съм бил от години и половина, често казвам. Много съм доволен на модела. Легенди, вие оценете това, тази прическа, този кът, това преживяване отдолу в коментарите. Може да последите в неговите социални медии, които ще бъдете в описанието. Да харесате видеото, да се абонирате за канала и да се видим отново утре.